Обстановката, сградите, хората, градът. Запознанството с много чужденци е опит, който силно разширява светогледа. Като тук имаме възможността да се запознаем с хора от най-различни точки на света и наши съседки. Западният университет Неофит Рилски ми предоставя нови бази и модерен спортен комплекс, където мога да се развивам физически и да притискам себе си до ръба на силите си. На мен пък Югозападният университет Неофит Рилски ми предоставя възможността да се развивам в областта на моята специалност и тук, и в чужбина. Аз избрах този университет, защото това е мястото, където мога да се осмеля да бъда себе си. Освен това, за мен играе голяма роля и градът. Благоевград. Малък, спретнат и подреден, в което и чара му. Пълен с хора, семейства и студенти, които формират непрестанно ежедневие. Отличното образование в една спокойна среда. Затова избрахме Югозападния университет Неофит Рилски.